Госпожо Леканашт. Леканашт. Много ви благодаря. Няма защо. Приятна вечер. Благодаря ви. Още ли си будна? Да. Много ме боли главата. Не можах да заспя. Ти пи много, Клаудио. Опитах се да отдавя мъката си, но успях да я увелича. Знаеш ли какво? Мислих си за много неща там долу. И разбрах, че ти беше права. Трябваше да се махнем, да заминем надалеч, където да бъде само... Да, и аз мислих. Сега не знам. Ако така ще бъде по-добре, ако това ще ни помогне да се заобичаме или може би да се намразим. Преди ти ми говореше за любов, а сега ми говориш за омраза. Куфарът. Виждам, че си приготвила куфара. Значи утре заминаваме някъде. Да. Да, разбира се. Само трябва да подредя дрехите ти. Искаш ли да си легнеш? Ела, ще ти помогна. Не. Не ми трябва твоята помощ. Сега най-малко се нуждая от съжаление. Аз много скоро ще стана от тази инвалидна количка. Ще се подложа на терапии. На всички възможни терапии. Слушай, легни си и заспи. Хеликоптерът ще дойде да ни прибере рано. Какво става? Кой е? Аз съм Ага Коронадо. Една минутка. Ще остана тук. Благодаря, че ме докара. Помощта ти дойде на време. Мага, радвам се, че ти бях полезен. Довиждане. Всичко хубаво. Какво става тук? Оплаших се. Имах такива кошмари. Помниш ли, когато сънувахме подобни неща? Този път сънувах смъртта си. Беше нещо трагично и мъчително. Тогава сънищата не се сбъднаха. Предполагам, че и сега няма да се сбъднат. Явно, че тази нощ няма да се спи. Ще направя малко кафе. Всичко е толкова разхвърлено и мръсно. Сестра ми има страшен вкус. Какво казваш? Нищо. Гледах някои стари снимки. Облечени така приличаме на момиченца от дом за сираци. Тук вече не сме толкова зле.
Извинете. Какво виждам? Какво е това? Малката циганка се е променила и се е гримирала, за да зарадва своя бикоборец. Тоя турбан ти стои прекрасно. Приличаш на ориенталска принцеса. Почти не те познах. И миришеш хубаво. Слушайте ме, аз... Онова от снощи вече го забравих. Вече ти простих, няма проблем. Ей, сега ще се помирим. Не, не, не дейте, моля ви се, аз не съм... Пуснете ме. Но какво ти става? Дивото ми момиче, никой не може да отблъсква Джо Хайро. Джо Хайро, пусни я. Какво става тук? Мария, не идвай във фермата утре. Аз ще дойда в столицата. Ще те потърся в двореца. Стига толкова грижи за болните. Ти не си болногледачка. Ти си моя. Ако не те намеря в двореца, утре в 5 след обяд, моля те, върви си. Ще те чакам в парка за развлечения. Разбираш ли ме? В 5 след обяд. Чакам те. Да, да, върви си. Върви си. Никога не бих си помислила. Много жалко, Магдалина. Та той е дете. Би могъл да ти бъде син. Бях ти казала, че имам сестра-близначка. Забрави ли? Мотни. Ето я. Божествена госпожо. Какво ще кажеш за един следобед на арената? Евроком представя колумбийският сериал «Хубавата мексиканка». 65-ти епизод. Благодаря, сестро. Слушай. Ако можеш и моята да си сложи такъв тюрбан и да отрупа така китките и пръстите си с такива скъпоценности и да се облича така, казвам и аз, но тя ходи разрошена, цялата чорлава и зле облечена с тия чехли. Разбираш ли? Да. Прощавай, извини ме. Може ли? Да. Не те ли е срам? Не. Кой е този тип? Някакъв. Той ме обича. Това ми стига.
единственото, което имам в живота си. Не ми трябва повече. Вечната история. Типично квартално момче, което живее на гърба на жените. На такива им се казва жиголо. Доста често срещано явление. Ти за това ли дойде? Да ме упрекваш. Доста си нахална. Не съм ти искала съвет. Знаеш ли какво? Искам да си отидеш още утре сутринта. Двете заедно не можем да живеем. Чули ме? Подай топката, бе, дебелан. Нищо, разбери, че нищо ми няма. Имаш посещение. Хайде, ставай, де. Върви в залата за свиждания. Хайде, чакате. Извинете, госпожо. Кажете, Берба. Дойдох да ви уведомя, че синът ви, капитан Карвахалес, вече дойде и се намира на входа на двореца със съпругата си. Да. Виждам го от тук. Вие вземете багажа на тая жена, вземете куфарите и ги поставете някъде. Освен това, изведете един билет за Испания, фалшифицирайте, ако трябва паспорта й, и всичко да бъде наред, защото тя да пътува още днес. Добре, госпожо, ще направим така, както вие наредите. Въпросът е за кога трябва да поръчам връщането. Билетът ще е еднопосочен. Това трябва да ви е ясно. Госпожо, бих искал да споделя нещо с вас. Стига! Излезте! Махайте се! Приготвяш се за идването на Мария Рейносо ли? Защо ме питаш? Защото човек с твоя характер, с твоя темперамент, да си така нетърпелив. Просто не е лесно за мен да удържа едно такова положение. Клаудио е единственият син на Ливия. Тя го обича повече от всичко. Освен това, той идва болен и безработен. Мислиш да си отмъстиш на Мария Рейносо? За това, което ти причини? И какво ми е причинила? Ами оставите заради друг, омъжи се за друг. Сигурно е много трудно за човек на твоята възраст с толкова власт да бъде оставен заради друг, или може би не. Но сега тя ще живее тук, близо до теб, под един и същи покрив. Ще я имаш до себе си, беззащитна като гълъбица в клетка. Интересна ситуация, татко. Понякога ме плаши начинът ти на разсъждение, Карлос. Много си хитър. Знаеш ли, това не винаги е най-подходящия начин. Плащам пълна пътна такса. Благодаря. Ето ме, доктор Фернандес. За какво ме повикахте? За да ми разкажете колко сте щастлив ли? Вие сте щастлив, Каланчо. Аз се ожених за Имелда, но тя обича своя телохранител. Ти си във въображението и в сънищата и в мислите и разбира се, не ми го е казала, но аз го чета в погледа й. И това какво ме интересува? Все едно да имаш майка, но тя да е мъртва. Вие не знаете колко сте щастлив, Каланчо. Какво ли не бих дал поне малко да мисли за мен?
Казвате, че съм щастлив. Да, щастлив съм. Вижте къде съм. Вижте дрехите, които нося. Ето, погледнете. Вижда се колко съм щастлив, нали? Именно защото знам, че сте зле, дойдох да ви предложа помощ. И свобода, скоро време. Ще ви помогна да се установите вън и дори ще ви предложа награда. В замяна на какво? Трябва да се... видите с Имелда и да й кажете, че не я обичате. Разберете, тя страда. Искам тя да бъде щастлива. Отказвам, докторе. Нищо не искам. В деня, в който изляза от Пандиза, даже и да е след 100 години, тоя ден ще се представя пред нея и ще й предложи малкото, което имам. Да, разбира се. За любовта няма прегради, но обмислете добре предложението ми. Вие трябва само да кажете на Имелда, че не я обичате, т.е. че си имате една жена на село или че имате пълна къща с дечица и че там е истинското ви семейство и че то е важно за вас и че не ви интересува нищо. Да? В никакъв случай. Това писмо е за госпожа Мария Рейносо, която сигурно вече е пристигнала в двореца. Кажете й, моля ви, че е от един влюбен. Не. По-добре кажете, че е от единствения човек, когато тя действително обича. Ето ви го. Бе абсурден скандал. Нещо, което изобщо не биваше да се случва. Съпругата на племенника ми да пее в публичен тон. Унижена пред обществото. Да хвърчат домати. Роклята й да е в петна. Всичко онова, което ми разказаха, просто... просто не мога да си представя тази сцена. Трябва да е било нещо гротескно, вулгарно. Вие, госпожо, вече сте част от президентското семейство. И ви моля, Мария, бъдете дискретна в бъдещите си постъпки. Вие сте напълно прав, господин президент. Това бе нещо, което не биваше да се случва. Поднасям ви хиляди извинения. Обещавам, че няма да се повтори. Разбира се, че няма да се повтори, защото аз няма да позволя. А ти? Научих, че си ранил Хосе Сантос Рамант. Че си действал като престъпник. Знаеш ли какво би могло да се случи, ако беше убил този човек, Клаудио? За щастие не го убих. Добре го каза. За щастие не си го убил. Защото Хосе Сантос е лидер в Сан Хуан. И в този момент щяхме да сме в конфликт с всички. Извинете, господине. Кажете. Ето вестниците, заглавията са ужасни. Прочетете ги, Барба. Да, господине. До кога ще трябва да търпим своеволята на президентското семейство? Роднини на президента, главни герои на скандал, син и племенник на президента прекараха част от нощта в участък. Мария Рейносо отново си играе с президентското семейство. Господин президент, какво можем да направим, за да заличим скандала, който причинихме? Ще трябва да останете да живеете тук, в двореца, до ново нареждане. Разбирайте го както искате. Домашен арест, насилствено затваряне. Но за да спрем тези приказки, трябва да бъдем дискретни, Мария. Ела за момент, сметливия. Вие също, Барба. Магдалена, имаш ли чай? Не. Тук пием само кафе и ядем царевични питки. Никога не купуваме хляб. Ако няма хляб и чай, можем да осигурим за принцесата. От кога си такъв кавалер, Джон Хайро? Доколкото знам, ти не обичаш да ухажваш, а теб да ухажват. Но когато... става въпрос за принцесата. Сваля ми шапка. Той е бикоборец
и тренира всеки следобед на площада. Може ли да се обадя по телефона? Ако разговорът е градски и кратък. Чули? Ще се обадя в Сан-Хуан, но ще ти платя предварително. И с какво ще си платиш? Ало? Госпожа Мария Рейносо? Вече не е в хотела? Отпътувала е за столицата. Защо си мълчалив? Толкова си странен. Кажи ми какво съм направила. Още ли не знаеш? Не разбираш ли какво направи? Не. Наведе глава. Унижи се пред Вуйчо ми. Оставаше само да коленичиш и да му поискаш прошка пред всички. Не разбираш ли? Той беше прав за всичко, което каза. Трябва да го признаем. Не обичам да се показваш такава, послушна. Той може и да е президент, но аз съм твой съпруг. Извинете. Извинете, че ви прекъсвам, но това е за госпожата. Писмо. Благодаря. Пак ли някакво като писмо? Не се дръж така с мен. Нямаш право. Барба? Да, госпожо. Придружете капитан Карвахалес до стаята му. Мария, вие елате с мен. Филмът е подготвен за излъчване от Студио Спектър по поръчка на Евроком.